Защото те на микрофона ще обявяват това не Добър ден! Гърция и Турция, представени на най-високо равнище, споразумение за създаване на тристранен контактен център за полицейско и митническо сътрудничество. Между българска страна ще подпише вице-премиерът и министър на вътрешните работи госпожа Румяна Бъчварова. Вътрешните работи господин Йоанис Панусис и от турска страна ще подпише сега. И сега, ако може да помоля и гръцката и турската делегация да заемат. И сега ще имаме възможност да чуем кратки изявления, без въпроси след това. Като първо ще говори вице-премиерът и министър. Благодаря, уважаеми гости, уважаеми колеги министри, уважаеми журналисти. Станахте свидетели на едно събитие с изключителна важност. Според нашата оценка, оценката на моите колеги от Турция и от Гърция, защото подписването на днешното споразумение беше подготвено дълго време, още от 2011 година. Съгласуването на неговите текстове продължи в тези години и ние имаме шанса днес да го финализираме, да го подпишеме в един момент от историческото развитие на Европа, който като че ли е най-подходящия момент, най-наложителният момент за подписване на такова споразумение. За първи път подписваме споразумение за полицейско-митническо сътрудничество, за създаване на практика на тристранен център между трите държави на територията на границата на пункта Капитан Андреево. С това подписване България вече може да каже, че има такива центрове с всички свои съседи. Доколкото знам, това е първият такъв център за Турция и по принцип първият тристранен на Балканите. Но това са знаковите характеристики на събитието и на подписаното споразумение. Неговата същност е, че то на практика
гарантира по-доброто сътрудничество между трите държави, които стоят срещу едни и същи предизвикателства. В двустранните срещи, които проведохме преди общата ни тристранна среща днес, и на самата тристранна среща констатирахме, че всяка една от нашите държави, независимо от особеностите на географското си разположение, независимо от състоянието на собствената си икономика, историята на взаимоотношенията, се сблъска с едни и същи глобални проблеми. Това е проблема с миграцията, проблема с организираната престъпност, проблема с тероризма. Тези глобални предизвикателства не можем да решиме без да си сътрудничим и в конкретен план без активно да обменяме информация. Съгласихме се, че нашия поглед, нашия подход изисква да мислиме за бъдещето, загърбвайки нашите предишни различия, нашите особености като държави, за да можем да се справяме с предизвикателствата, които ни заливат, които най-вероятно могат и да се увеличат, но ние, поддържайки тясно, активно, постоянно контактите между нас самите, можем да се справиме най-добре с тях. Всяка една от нашите държави се сблъсква в момента и с засиления миграционен натиск. В един или друг мащаб са проблемите, които съществуват, но всички те създават заплаха за сигурността на всяка една от държавите, създават сериозни пречки пред по-нататъчното социално, икономическо, демографско развитие на нашите три държави. Този проблем е изключително голям в цяла Европа. В нашия регион той има своите специфики и ние приехме за наша мисия основна задача да поставяме пред европейските ни партньори тази тема и да търсиме най-добрите решения за нашия регион, защото тази част от общата европейска граница е изключително важна, чувствителна към възможен натиск и с оглед на развитието на процесите по останалата част на южните граници на Европейския съюз можем да срещнем различни трудности. Мога да кажа, че нямаше тема, по която да имаме различна оценка или различни мнения и тук е мястото да благодаря на моите колеги, на господин Юздюрк, на господин Панусис за изключително ярката отговорност, която проявиха, бързина на реакцията. Те са тук по моя покана буквално от последните седмици. Много бързо организирахме тази среща и съзнавайки, че тя би работила в интерес и на трите ни държави. Благодаря и на премиера, който също прояви разбиране, включи се на финала в разговорите и потвърди общата ни политическа отговорност с този проект, който започваме да изграждаме сега. Днешното споразумение означава начало на един процес, в който ние тестово ще подготвяме съвместната ни работа, ще провериме възможните модели на сътрудничество, ще се опитаме да сработим екипите, които ще работят заедно, начина по който ще се обменя информация, като в този процес, в този подготвителен период очакваме да се получи ратификация и от турската страна, и от гръцката страна. Такъв род споразумение те трябва да ратифицират в парламентите. По българското законодателство решение на Министерския съвет валидира това споразумение. Така че започнахме процеса, който надявам се да приключи бързо и много скоро да имаме резултати от това сътрудничество. Мисля, че ако то бъде успешно, би било един успешен пример и в контекста на общите ни европейски отношения от тук нататък. Благодаря. Давам думата на господин Панусис по азбучен ред. На заседанието започвахме с турската страна за изявление. Заповядайте, господин Панусис. Να ευχαριστήσω ξανά για τη θερμή υποδοχή
και τη ζεστή φιλοξενία и вашето της гостоприемство ομολόγου μου на моята και колежка την τιμή που μας έκανε ο Πρωθυπουργός να συζητήσουμε ζητήματα κοινού ενδιαφέροντος. и възможността да обсъдим въпроси от общ интерес. Είναι μια πολύ θετική πρωτοβουλία. Това е една много положителна инициатива на българското правителство, на която веднага откликнахме, Γιατί ζούμε κοινούς κινδύνους защото преживяваме общи опасности, които ни обединяват. και οι κοινές προσπάθειες, τα κοινά σχέδια И общите ни усилия, общите ни είναι планове αυτά που θα ενδυναμώσουν την αντίστασή μας. са тези, които Σε ще διάφορες засилят морфές нашата съпротива в различни форми εγκληματικότητας, на οργανωμένου престъпна εγκλήματος, дейност, τρομοκρατίας организирана престъпност, ή тероризъм παράνομης μετανάστευσης. и нелегална миграция. Ξέρουμε όλοι ότι ζούμε στον αιώνα της τεχνολογίας, Всички знаем, че живеем във века на технологиите, на информационните технологиите, της παγκοσμιοποίησης. на глобализацията. Ζούμε όμως και στον αιώνα της επικοινωνίας, της κατανόησης, της συνεννόησης. Живеем обаче и във века на разбирането и на съвместната дейност и на отговорността. Αυτό σήμερα με αυτή την υπογραφή. С подписването, днешното подписване доказваме именно това, Συμφωνούμε че сме να съгласни αντιμετωπίσουμε από κοινού да се справим όχι със μόνο της съвместни κοινωνίας, усилия αλλά και της δημοκρατίας. не само на обществата ни общо желание, Γι' но αυτό, общо желание на демокрацията. δίνοντας το χέρι και στον Τούρκο ομολογό μου και στην κυρία Πρόεδρο, ομολογό μου από την Затова Βουλγαρία. заедно с колегата ми от Турция, моята колежката ми от България, си подаваме ръка, за да се справим заедно с бъдещето ръка за ръка. Демократично и мирно. Искам да вярвам, че този общ център няма да е само център от полицейско общество, но ще бъде и център на нашите страни и народи като цяло. Още веднъж ви благодаря. Благодаря, господин Юстюрк. Отново с специална благодарност за него, защото когато преди 2 месеца се наложи да проведем един телефонен разговор във връзка с конкретен проблем за решаване, той откликна изключително бързо. Беше проведена допълнителна оперативна среща и ние успяхме да решим един от съществените проблеми, които стоят пред нас, един от случаите на незаконната контрабанда. В хода на този разговор се роди идеята за тази тристранна среща и аз съм щастлива да му дам възможност сега да изрази позицията на турската страна. Заповядайте. Hakkını vermekten memnuniyet. Saygıdeğer bakanlar, kıymetli misafirler, değerli basın mensupları. Bulgaristan, Yunanistan ve Türkiye arasındaki barışçılık hukuku içerisinde hız kesmeden devam etmektedir. Отношенията между България, Гърция и Турция в рамките на Bugün Bulgaristan ve Yunanistan отношения polis ve gümrük işbirliği ortak temas merkezi kurulmasına ilişkin anlaşma Споразумението, което днес подписваме за полицейско и митническо сътрудничество, е едно от важните доказателства за това наше двустранно сътрудничество. Panusis'in söylediği Преди малко, както каза и господин Панусис, zamanımızda sorunların pek çoğu küresel sorunlardır. Много от нашите проблеми вече имат глобален характер. Проблем, който възниква на границите на определена държава, започна да засяга много други страни и то пряко да ги засяга. Поради тази причина Güney sınırlarında meydana gelen bir istikrarsızlık тази несигурност, която съществува на юг от турските граници, макар и не в същата степен, започна да влияе и на други страни. В този смисъл Türkiye şu ana kadar yaklaşık 1.700.000 Suriyeli olmak üzere 2 milyon düzensiz ve düzenli göçmene ev sahipliği yapmaktadır. Приблизително 2 милиона нелегални иммигранти, като 1 милион и 700 хиляди са сирийски бежанци. Това има доста сериозно финансово изражение и тежест за Турция. До днес Турция изхарчи 5,5 милиарда долара.
Bunun çok az bir kısmı една diğer много малка batılı част ülkelerden ve diğer от ülkelerden тази сума sağlamıştır ki bu da 300 milyon dolar civarında. около 300 милиона долара е сумата, с Doğal която olarak са bu kadar участвали büyük bir западни и sorunla други baş страни. edebilmenin bir Поради takım тази zorlukları причина olacağı aşikardır. очевидно е, че Bugün има burada проблем, за да се реши един такъв проблем, не е толкова лесно. kurmak için imzaladığımız anlaşmanın ortak temas merkezinin bu sorunun Съвместният контактен център, bizim за dışımızdaki който, ülkelere за чието изграждане yansımasını днес önleyici подписваме споразумение, etkisinin de olacağı rahatlıkla söylenebilir. може да кажем, че ще Bu спомогне anlaşmayla, biraz за önce това imzaladığımız наше anlaşmayla сътрудничество. kurulacak ortak merkez ile С този sınır polisi, контактен göç, център gümrük ve kolluk birimleri arasında gerçek zamanlı bilgi paylaşımı органи hedeflenmektedir. ще могат в реално време да обменят Bu информация. suretle üç ülke arasında sınırı aşan suçlara karşı da etkin bir mücadele sağlanacak. Ще може да се реагира адекватно Dostane в борбата с ilişkilerimizin bu anlaşmalar ile незаконната oluşturulan zemin üzerinde имиграция süratle и gelişeceğinden контрабанда. şüphe duymuyorum. Ülkelerimiz arasındaki işbirliğini geliştirmek ve var olan sorunlara çözüm bulmak amacıyla her zaman Bulgaristan ve Yunanistan ile işbirliği içinde Ние olacağımızı сме винаги ще бъдем готови за belirtmek istiyorum. сътрудничество с нашите съседни Anlaşmanın страни. her üç ülke içinde hayırlı olmasını diliyor. Аз пожелавам Bu anlaşmanın това hazırlanmasında споразумение да emeği бъде geçen her üç ülke да има yetkililerine de положителен teşekkür ediyor. ефект за всички наши страни и народи. Özellikle И Bulgaristan благодаря на всички представители, Bakanı които са тук. Sayın Специално Paçvarova'ya бих искал да благодаря katkılarından, на emeklerinden dolayı госпожа ayrıca teşekkür Бъчварова ediyor. за Hepinizi saygıyla нейния selamlıyorum. принос и за нейното гостоприемство. Господин Юстюрк, отново Sayın Юстюрк. благодаря на делегациите и на jurnalistите за вашия интерес. Ve basın mensuplarına da teşekkürlerimi iletiyorum ilgi duydukları için.